По новото числово време започваме с добър ден. Добър ден! Добър ден! Честита пролет на всички в този прекрасен дъждовно-слънчев ден. Надявам се на всички да вървим по вода и с такава лека, приятна, пролетна, свежа атмосфера. За мен е огромно удоволствие тази вечер да ви запозная с един изключителен млад артист. Моля за вашите аплодисменти за Мартин Джачков. Виждам, че тук днес има страшно много хора, които са негови приятели, близки, роднини, съученици, учители. Вие много по-добре го познавате от мен, но аз съм длъжен да го представя биографично. След това ще ви разкажа и моята гледна точка за това, което той показва тук тази вечер в своята изложба. Да започнем по ред. Мартин Джачков е роден в град Ловеч, където завършва престижната гимназия за чужди езици Екзарх Йосиф I, след което през 2009 година продължава своето обучение в специализиран клас по пластични изкуства на лицея Жан Моне в град Монпелие, Южна Франция. Там ежегодно кандидатстват над 25 000 души, а допустимите места са само 20 и той е бил един от тях. През 2011 година Мартин Джачков е приет в Националната академия за изящни изкуства в Париж със специалност портретура, което е и неговата първоначална мечта. Още през същата година осъществява и първата самостоятелна изложба в Париж, където показва 12 портрета, нарисувани с маслени бои. Докато завършва образованието си през 2014, вече има редица участия в изложби и други самостоятелни изяви. Ежегодно участва в десетки международни салони на изкуството. Негови творби се намират в частни колекции, европейски страни, САЩ и Китай. Той е добре приет в арт средите на световната столица на изкуството, действа с размах и развива талантите си в различни творчески направления, като се впуска в шеметния свят на модния дизайн със своя собствена марка облекло, основава издателство и дори продуцира други художници и артисти. Но през цялото това време портретът си остава неговата голяма страст. В България дебютира през 2020 година с изложбата Омагьосана душа в галерия на открито пред Народния театър Иван Вазов в София на площада, където хиляди столичани се запознават с неговото творчество, но поради естеството на този тип експониране на изкуството пред публиката се излагат репродукции, а не оригинали. През следващите години представя изкуството си под същата форма в културната столица Пловдив и в морската столица Варна. Въпрос към публиката за след края на изложбата: на какво е столица Севлиево, защото всъщност изложбата, която представяме тази вечер, е първата изложба на Мартин Джачков в България, в която той показва само и единствено оригинални свои произведения. И за мен е огромна чест, че за тази цел той избра именно нашата галерия Видима. Привилегията е не само за мен, но и за всички вас, защото към тази изложба в момента са насочени очите вниманието на стотици почитатели и колекционери на Мартин, не само от страната, но и от чужбина, които с неистово любопитство очакват снимки от събитието, за да видят най-новите му творби, които са непоказвани до сега никъде, никога. И имаме удоволствие да се насладим на няколко емблематични негови произведения, които са пропътували хиляди километри от Франция до тук. А също така колекционери предоставиха специално за нас от своите колекции негови картини, за да може да им се наслаждаваме в Севлиево. Изкуството, което прави Мартин, е наистина уникално. Казвам го не защото е наш гост, не защото е успял в чужбина българин, а защото една сериозна проверка в изображенията на Google, което отнема време, показва, че по цялото земно кълбо в момента няма друг художник, който да е извел колажирания портрет на такова високо ниво, до такова съвършенство.
Затова възниква и необходимостта от нов термин, с който Мартин да синтезира своята работа, и така се появява и термина поетичен колаж, който той използва за своите произведения. И този термин, мисля, че се налага успешно в арт-средите. За самия портрет казва, че това е най-трудният жанр за работа за художниците, защото по принцип всеки може да нарисува лице, но малко художници могат да нарисуват характер. Портретът е специфичен жанр и се работи най-вече по поръчка. Не всеки е готов да сложи чуждо лице в своя дом. Колажната техника също не е много популярна. Тя изисква огромни количества материали, време, немалко късмет, а в същото време повечето хора го асоциират с часовете поръчен труд от началните класове. Мартин Джачков е човекът, който всъщност успява да намери правилните пропорции за смесване на две съставки, които по-отделно почти не реагират с публика. Но той създава формула, с която резултатът е винаги фантастичен. В своите поетични колажи Мартин рисува не просто характер. Той събира парче по парче душите на своите герои. Така както думите се събират в поезията, както звуците се събират в музиката. Наричам ги герои, защото неговите творби са много повече от опит за репрезентация на реалността, на конкретното лице. Те са психологически портрети по-скоро. Уникални същности и в същото време универсални модели. Те са психологически портрети, да. Извинете, те са състояние на духа, натоварени с чувства и с емоции. Изградени от хиляди парченца на спомени, случки, сънища, страсти, блянове, мечти, пороци, амбиции, избори, победи, загуби, страдания, болки, обич. Във всеки един от колажите всяко едно парче хартия е търсено, почувствано, намерено. Той е намерил своето място и значение в универсалната библиотека от символи на колективното несъзнавано. Така всеки един портрет се превръща в личност. Личност с минало, с настояще и с бъдеще. Личност със своето аз и защо. Личност, която носи душата си с белезите навън. Личност, в която всеки един от нас би се открил по един или друг начин. Портретите на Мартин са като магическо огледало, което отразява вътрешното ни аз, нашата вътрешна истина. А такова огледало в интерес на тази истина всеки от нас притежава и това са нашите сънища. Сънят все още е неразгадана мистерия, но той е неразделно свързан с всеки един от нас. Със своето красиво и поетично заглавие на изложбата "Сън преди вечност", Мартин ни предлага една много любопитна и романтична трактовка. Някои хора казват, че не сънуват. Други нямат търпение да настъпи нощта. За някои един сън е кратка смърт, а за други смъртта е вечен сън. Но едно е сигурното, всички ние сънуваме. Всички ще преминем рано или късно от вечността. Какъв ще да бъде нашия живот без сънища? Всъщност имаме два паралелни живота. Повечето от нас придават огромно значение на този живот, който наричаме буден, но само в света на сънищата ние имаме безгранична свобода, воля, сила да бъдем такива, каквито искаме да бъдем, да правим това, което искаме да правим. Всичко това е една прекрасна провокация от страна на автора към ума и сетивата. Една виртуозна визуализация на един паралелен свят и една вдъхновяваща игра на себеопознаване, в която той ни предизвиква да се впуснем заедно с него. И тук искам да завърша с един цитат от самия Мартин Джачков. Моите картини са образи, излезли от вечността, портрети на границата между сън и реалност. Това за мен е Мартин Джачков. За мен е огромно удоволствие да е тук при нас. Мартин, много ти благодаря, че ни удостои с тази невероятна изложба именно в Севлиево. Давам думата на теб.
Ами, след толкова хубави думи, какво мога да кажа повече? Вижда се каква е причината аз да съм тук в Севлиево. Много съм развълнуван, много ми харесва самото пространство на галерия Видима, но най-вече връзката с галериста, която е много важна за всеки артист и която потиква един артист да се разкрие и да даде най-много от себе си. И затова тук виждаме и всичките оригинали, които никога не съм показвала в България. И причината е Сава Христов, на който много благодаря за отношението, за организацията на самата изложба и за уважението към моята работа, което не се среща всеки ден и навсякъде. Мисля, че начинът, по който се работи в тази галерия и хората, които работят с любов към изкуството, прави така, че този вид излагане на някой артист може да се равнява на европейско, ако не и на световно ниво. Затова много се радвам, че съм в Севлиево и се надявам и на вас изложбата да ви хареса. Сега ти получи много подаръци и букети от моите приятели. Нашият букет за мъже е съвсем скромен, но с това искам да ти пожелая много бъдещи успехи, да продължаваш да твориш, да създаваш, да разкриваш душата си, да споделяш с всички нас, да може ние да се наслаждаваме и така да прославяш и България, и това изкуство, което е толкова трудно и толкова сложно и толкова трудно за разбиране. Ти го правиш лесно, така че ти благодаря. Благодаря на всички вас. Поздравете автора, на чаша вино, на здраве. На здраве на всички.